Така ли? Не, сигурно. Значи искам и вашите лични документи. Още съм. Моите за това. Не, да... Понеже да Няма знам. ти ги даде. Да не може да ги да. Не, бе, аз ти казвам, че няма ти ги даде. Се казвам на колегата това, което му казахте сега. Нали? Да го напиши и Дайте край. документите, Ще се обади понеже на сутринта съм 112, дойдел, те са ви видял казали, съм и че вас. са А, видели смисъл, за какво моите? Аз какво ще ги дам, а за какво с това цел? Това е с цел да си напише докладна, кои хора са били с господин Сълов. Значи Това. няма да пишеш да си ги искал, когато бехме. Аз ти казвам, че няма ги Аз дам. сега му го искам. Аз не искам вашите документи. Не, аз ти казвам, това ми е син, аз ти казвам, му казвам да не ти ги дам, а той ако иска да ти ги даде. Тогава бехме тук. Сега в интерес на истината не мога За да какво ги ги искаш? защото Ние нито бехме съм тогава направил да си ги нищо, искал. нито нищо. За какво Не ги е на искаш? пътя да си ме спрял. Извършваме полицейска проверка сега в момента. Кой ги изпраща? Какво правим? Генерал Сълов, нали? Не, чак. Ти му каза, че на звъна на 112 са върнали по... Не, чакай сега, чакай Там сега. са съобщили, че са казали по каналния ред и край. Значи сега, Това ви питам. Защото наказателната отговорност, която носите, е по 323, което в момента е отпочнато досъдебно производство. За точно тази, че вие самоволно, при положение, че фактическото владение е предадено на 9.12, аз съм ви изпратила протокола. Лепенките са сложени до толкова, доколкото движимите вещи са ваши и остават залепени, за да не им се нарушава целостта. В случая в момента трябваше единствено да изземем тези вещи, като говоря като изпълнително действие. За днес. Това ви е и написано в Значи аз призовката. възразявам против това нещо. Никъде не пише в изпълнителен лист, че къщата трябва да се изземе. Никъде не фигурира къща, в къде е тази къща. Никъде не Вярно е, фигурира. наистина е това. Тогава Това защо е вие, наистина- защо това вие наистина- защо запечатате къщата, а не там уния сгради? Защото аз намирам къща в А и там има още сгради. Защо не ги запечатахте те? Ама там няма движими вещи. Как да няма? Има. Има и там движими вещи. Има ли движими Има, вещи? да. Половината са ги взели понеже- през зимата. И щеца има ли документ за тая къща? Значи ще документа, пак казваме и пак се връщаме на изначалния момент, че е третирано в гражданския процес. Той е правоимащия. Да, че там То, къща... ако вие бяхте с този изпълнителен лист, вие щяхте да сте правоимащия. Не, да нямаше сте ми... никой нямаше стането. Там Не, никъде, не. значи в този гражданското дело никъде не се къщата никъде не е предмет на спор. Никъде там не пише, че е предмет на спор къщата. В цялото гражданско дело къщата изобщо не се Но споменава. тази къща фигурира ли по... Тя строена ли е законно? Има ли документ за законен строеж? Това може да каже кмета. Няма. Затова и няма и в скиците. Така ли е? Там как е? Баща ми е привил и двете къщи. Добре, след като не е озаконена, защо има открита партида ВИК и има открита партида Електро? Ама нали разбирате, че аз не мога да дам отговор на този въпрос? Ами значи, към полицая да даде сигнал в районна прокуратура, значи тая къща да се провери как Електро и ВИК снабдяват незаконна къща. Откъде на къде ще се снабдяват те? Ако трябваше откачат и ВИК-то и тока и Значи не е за откачване, а да се докаже как на каква база до сега са ги се открили партидата. Един съдия и изпълнител. Значи братовчет ми е купил този имот 96-та година. Сега е 2011-12-та. Защо като го е купил тогава е казал това е незаконно, махайте се от тука. 96-та година е купил. Иванчо е купил този имот 96-та година. Защо тогава не е казал да се махам? Защото от 90... Защото от тогава вероятно са ви споровете. Не, Значи не са за да тогава. стане... Не За да са. стане изпълнителният титул, той трябва да влезе в сила за това съдебно решение, което в момента е Значи факт. не са от тогава. Това дело е 2007 година. Не. И как да не е като е 2007 година? 369 от 2007 година. И 8. И 7 е, не е и 8. Да, 160 от 2007. 369 е решено. От 67, 160 да. е влязлото в Значи, сила решение. Преди това, преди 11 години, 96-та година, той е купил този имот, защото тогава не Кой е го проявил купил? претенции. Кой го купил? Вие. Аз не съм го купил. Той е наследствен, той имот и ми е прехвърлен. От кого? От баща ми. Значи, нали има нотариален акт? Ми има да. Еми да го видим. Какво да гледаш? Ей, какво каза, че не го е купил, а па и това е негово. Това въобще не ме интересува той какво казва в момента. Това съда го е... Това го е казал в съда. Съда е преценил. Добре, дай да видим сега кои да му върна. Ако тия 466, кои Дай да двете да видим му кои са върна. 426. Ами да ги видим, дай да Нали ги да видим видим. кои са 426, защото аз имам скица за 1866 за Нали целия на тях трябва да му върна 224. От парцел 12 Да, говорим. да, за него говорим. Ама Трябва да Еми му... да, това парцел 12 до там, тия, които си ги
взел и ги ползваш, тия трябва да ми върнеш. Кои тия, бе? Тия така не е, тия така, бе. Точно Това не е тия така. така. Ето, 224 не е това погледни, или това. погледни, 224 е 200 на едно. Ето, погледни. Там нищо, там бе 1866. Ето. Къде тая е част, ето? която си ги И направил. къде виждаш там, че е тая част? Къде я Тая виждаш? част е тая. Еми, аз мисля, че е тая. Я виж по-добре, че е тая част. Я виж, че е Добре. тук. Ми Няма тук е да тая се част. занимавам. Еми, Просто- няма. Вариантите са два. Или освобождава имота, или принудително ще го изхвърлим всичкия багаж. Трети Значи вариант. Трети вариант няма. Ти не определяш Аз вариантите. определям вариантите. Не, аз нямам А два претенции пъти. към той имот. Той има претенции. Аз нямам, аз си го владея Той подавно. няма претенции, той вече ги е претендирал претенциите и те са реализирани. Къде? Как Влязо. се реализира? Къде ти е документ за това, което владееш подавно? Да видим Влязлото в документ. сила решение. Кое владеете по давност вие според вас? Половината от това, което ми се полага. Значи още толкова трябва да владея. Защо мислите, че от този имот другата част я владеете вие? И ви е присъдена на вас Значи, с защото решение? това не е реална скица. Първо. Значи тази скица не е реална. Нереална като Не. неистинска? Неистинска. Или нереална като нереална? Неистинска. Неистинска според вас. Съставена е на базата на неверни документи или показания. Никъде до сега в Хайдин, в техническа Кое е служба, неверен на каква документ? база... Значи, Нотариалният акт ли е неверен? целият имот тук, значи целият имот Гаврилге. как се води тук е 6498 квадратни метра. Целият, който Кой събира целият? всички тия Трите имота. всички цели е на дядо ми е 6498 квадратни метра. И никога И се с води там. съгласието му не се обажда и по-малък си от мене, когато никога не е разделен нито с доброволна деба, нито с съдебно решение е на тия А това парцели. според вас какво е? кое? Съдебното решение, по което е Ами, издаден и това двата е недоразумение. Недоразумение. Еми, за съжаление, трябва да изпълним това недоразумение. Добре, нали това ми е интересно как ще го изпълните, след като съм му завладял 400, кои 200 да му върна? Нали това искам да разбера. Значи в решението аз никъде не виждам, че са 400, аз затова ви питам. Кои са 400-те? Ами дайте заключението на вещо лице. Той пише, че съм му завладял 400 квадратни Ами, нали метра. вие ми давате заключението Аз на си вещото показвам лице? скицата, ето е скицата. А къде е заключението? Но вие сте имали копия от заключението. Кажете ми. Еми, защо да ви го покажа? Значи, вие като Ама взискатели вие- не искате да го Ама покажете. не, аз- Ама аз си го имам вкъщи. Тук сега не И знаех, защо че... не сте го взели? Ама аз мисля, че ще ми донесете скица, това са метри, аз съм квадратни донесла метри. скица, която ми е издадена ама там няма от никаква община. цифра. Там няма никаква цифра. Значи ме са ми дали от общината също скица такава, само че с малко по-различно съдържание. Коя година е издадена тази скица? Ами, тази скица. 1.11.2011. Така, кога е разделен този имот? А не мога да ви отговоря. И, как, на каква база го издават тази скица? Ами, На нотариалния акт. На двата нотариални Не, акта. коя година, три, къде пише? три. Коя година? Нотариалния акт ли? 62 Не, коя година е разделен този имот? Не мога да знам сега, защо ми Еми, задавате значи такива трябва да въпроси? пиша, ами техникът кари не каже кога е издаден. нали? Ето виж, ето тук, ето виж, това бялото петно, ето го това бялото. Това е начертано, че аз съм, поне там е цветно, ето аз владея това. Виж ли го тук, ето това нещо. Ето тук е нарисувана и къщичката, ето ние сме къде. Ето това нещо Да, го но владея. тя реално не е узаконена тая къща. Значи това вие казвате. Няма я в скицата, значи. Тук няма нито една къща в тази Няма скица. да. Значи всички са фалшиви. Фалшив. Ама решен грешно. Значи решение Ама аз неизпълнимо. не мога да кажа грешно. Или Добре, не. как като съм завладел 200, ще дам 400? Айде кажете ми, аз съм откраднал този стол, съм Не, го не. откраднал. Не, точно така е. Как да Така върна е. два стола? Как да върна два, като съм откраднал един? Когато говорим за условности. Но в случай не иде реч за В условности. случай е точно същото. Аз съм завладял 200, а ме карат да върна 400. Кой ви кара да върнете 4? Ами ето изпълнителите лицето тук на парцел 9 На- съм завладял, ето на този съм завладял 200. На горния говорим. Да, на горния говорим съм завладял 200, а те ме карат да върна 400. Тук А съм как? завладял 400, ме карат А да върна как вие 200. сметнате 200 и че сте завладяли, че? Как Не съм го смятате вие? сметнал. Вещото лице така по наказателното дело го е мерило, другото също. Аз не го По меря. наказател. Да. А за гражданското дело какво е мерило също. вещото Не лице, знам какво е господин мерило. Сълов? Там нищо. Там не. Къде? Ето тук. Ето както е показано с ето е същата скица. Ето е същата. Вие владеете тези 400. Ето го тук. Значи ние се намираме тук пред тази къща. А другите кой ги владее? Другите Иванчо. Ми да, бе, Така ли? това е Да, целият какво ти парцел мой, бе.
Това целият мой парцел, който включва и това, което е сега се намираме в момента. Говорим и за Да, бе, тази ограда. От пътя до тук, това е Нали целият чакаме, парцел. къде това вещо лице? Чакаме да видим, тази ограда фигурира ли тук? Не съществува. Нали за това Това е говорим? целият парцел. Не говорим за това. Това е целият Значи парцел. говорим От- за От 224 и за улица Христо 466 Ботев, говорим. улица Христо Значи Ботев е този оная, парцел включва от пътя до тук, до тая ограда. Това е парцела целия. тази ограда е условно сложена. няма, тя после Тя е не сложена. фигурира. Така. Значи този имот не е разделян, нали? Не? Да. Значи, тук има 3 собственика. Така. Сега, той е собственик. Трябва ли да кажа, че той е мой съсед? Че разбира се, че му е Така. съсед. А той трябва ли да кажа, че той е мой съсед? Какво се опитваме да кажем с това? Значи искам Разбира да се, ви че е питам така. така. В случая, собственика на този имот сочи като съсед някой, който не е тоя. А той сочи като съсед някой, който не който е тоя. И какво? Значи тая граница не Добър съществува. ден. Ама аз искам да видя кой е разделил този имот на 3 части. Нали? Аз искам да го И видя кой е това. разделил? Това е план на град на община. Ама селото. добре бе, ето Значи и хората супер, от добре. общината, ето хората от Ма общината те да ми няма как да ни покажат. отговорят. Кой може да отговори? Значи кмета не ето може, вещо лице не може, вие не можете, искате да дам. Значи аз искам да видя кой е разделил. Аз твърда, че дедо ми той имот не го е. Той го е разделил между тримата си сина. Сигурно. На 3 Те части. фигурират май Така. тези тримата. Или Да. не са? Не фигурират тримата. Удостоверение за наследници. Не, те са в гражданското дело, удостоверението за Значи наследник. той го разделил Но на това, трима. което е написано в общината, са тези нотариални актове. Това Така, фигурират. искам тук фигурират какво пише. супер. Я ми прочетете за нотариален акт от 1961 година, какво пише. И какво пише? Иван Да. Петров Чергарски. Да, Нотариален какво? акт 181 от 1961 да, за година. колко, каква площ? Не е отбелязано Така, площа. я ми намерете къде му е площа тогава. Ми ще дойде на место и ще се провери в нотариалния акт от Значи така, 1961 аз така година. твърда, че и съм сигурен и ще докажа с натуралния акт, той е на Иван Чергарски, е за 1500 квадратни метра. А тук по тая скица, не знам кой му е определил, че владее 2182, т.е. 690 квадратни метра, които аз съм завладял, които не излизат незнайно защо. Освен Вие това, имате ли документ за това нещо или... за кое нещо? За това, за този нотариален акт от Имам ги 61 всички година. нотариални актове, ги имам. Всичките, които като В почнахме се нотариалния акт караме, от изчезнаха. 61 година какво? Пише 1500 квадратни метра. Едно към 1000 са тези оригиналните Ето го, нали скици. се Да. съвпада така горе-долу. Нали така е ориентирано? Да. Така ето. Значи аз, ето ние се набираме ето тук, само че обърнато обратно да се ориентираме по-хубаво. Обърни това. Така е улицата оттам, тая е тая. Ние сме ето тук е тая терена ограда, е тая. И сега аз съм завладял от този имот 12, този имот, тая част. Този говорим. А от този имот, тая част. И аз и вещото лице казват, нали, и аз съм съгласен, че тая част е 466 квадратни метра, а тая е 224. И като се измери и визуално се вижда, че е така. Обаче съда ме осъжда да върна на този, на този е 466, след като аз съм завладел 224. А на този, на който съм завладел 466, ме кара да му върнат 224, т.е. половината. И аз питам, коя половина? Тая ли, по диагонал ли, на две парчета ли? Как? Ама кой казва този имот, който не фигурира по скица колко квадратни метра? Аз това... Кой не фигурира по скица? Ами, този, който е от тази ограда, който вие владее, защото другия видимо се владее от господин Сълов. Ето Нали бе, така и добре, нали това... или няма Чакай, значение? нали това вещо лице го привил, не съм го привил аз. Това се опитвам и аз да ви кажа. Не, вие ми казвате, че това не е верно, това ми казвате. Хайде да ви слушам пак. Аз питах, значи, завладел съм 466. Къде са тези 400? Ето ги. Ама аз. вие го казвате, че с 400. Добре, а вие колко казвате, че са? Аз казвам, че не, ама аз не мога да кажа, този имот реално не фигурира в пространството. Този имот сега Значи- е сложена граница, която може и 1000 квадратни метра да е. Значи, айде да не се правим на... бихте ли би отворили тази скица? Много се извинявам. Да не се правим на... Не, да не се правим на всезнаещи и можещи. Точно именно, аз не искам да се правя на Тук всеки размер си има всезнаещи и размери. не ми- Айде намерете някъде, където има размерите, да ви кажа. Тук пише, че е 52 метра от тук. Но то може да се измери това нещо. Ами може да и да го измерим, да това го не е, измерим значи и ние се знае. тия Добре, деца, Виктор- защо никъде не го пише и ми питате къде е 400? Аз ви казвам, че това е 400.
400. Ама Това е вие чак- го казвате, ама Вие го докажете. казвате. Аз мога да го кажа, че е 500. А, така. Това трябва да бъде доказано, Ето и че е съда, ето толкова. вещо лице го е казало. Ама то е мерено с геодезисти, Не, разбирате? не, вещо лице, изобщо не е Вещото мерено. лице е преценило колко вие владеете реално. Не е преценило, премерило е. Добре. Значи премерило и ми е Премерило. издало скица и Да. имам, на която пише, тук е 13 метра, тук е 13 Дайте ми метра, тази скица, тук е където е 10 на метра, тя е от вещото лице. наказателното дело. Добре. Тук е 13, тук и тая площ е толкова, 400, както ви казвам, аз затова ви го казвам, аз не съм го мерил. Добре, затова ви Защото казвам, ако премерим, се окаже, че той владее повече от 1400. Сигурно, аз това ви казвам. Защото тия малко са такива размиващи се граници. Първо това твърда, че това няма такава делба. А той, господин Салов, гражданско дело, само това уточняваме и приключваме. На него някакъв дял оставен ли е от тези имоти? Няма, нали? Няма. Той ако имаш, има документ. Добре, кой го е разделил това и на каква база? На Значи базата питам. на нотариалните актове. Това питам. Вие от този имот, който казвате, Значи добре да покажете ми документа, с който е разделен този имот. Аз твърда, че такъв документ няма. Ма има нотариален акт. Този документ е третиран в гражданското дело. Къде има Вие- нотариален акт? Значи вижте сега, господин съдия изпълнител, госпожо, прощавайте. Нотариален акт има това нещо за 1500. Ето ги, 3 са нотариалните Значи, акти. Ето ги. да ще ви кажа по години. Де, Защото 60 де- долара. Той да ги имате, Ето ги, това- 3 са. Така, я ми ги прочетете, 9-ти парцел колко е? На Иван Чергарски. Декари 9 половина. и 12. Къде пише, че е декар и половина? Така, Иванчо каза, че е декар и половина. Тук колко е по площ? Не, 1866. Не, 1866 е 12-ти парцел. Да, за 12. Той е 1866. Така, питаме с 9-ти парцел Да, колко е. 9, който също е спорния. Не, няма значение Момент. какъв е, колко е той. Този. Другия е съседния. Трябва да се измери. Той как познахте, че е 1866? Писано е, написано. За е. той защо двата- не пише? Това е за двата имота. За кои два имота? Девети Значи и имота е 12. един. За двата А имота за е... третия къде е? За двата имота е А къде? 9 и 12 А имот. Аз къде? съм искала за къде е 9 и третия? 12. Чакай сега, значи, Ето го че искате? третия. Аз съм искала за 9 и 12, които са процесни. Мен не ме касае 13 Как да не ви касае? Еми не ме касае, Ема защото не ме е трети. касае. Значи той Вас имот, ли- имот е на дядо ми, не е делен. Вие не може да си избирате, избирателно искам Аз това. не искам да си избирам нищо. На мен съда ми е казал добре, какво да се съгласен съм. избира. Добре, съгласих с вас. Да. Той казахте, че Аз е не си толкова. избирам. Нали? Значи двата имота са 1866. Значи това не е верно, което ми казвате. Това е пълна лъжа. 1866 е само парцел, ето е само 12-тия. нали? Колко е Защо са 9-ти нанесени питам? тук в, Ами ето, защото ви казвам, че спецификация? всичко е грешно. От начало до край всичко е грешно. Са нанесени. За това. Правство, доколкото. Значи там са ми мерили, Но той то имоти са са ви установили. мерили. Те са го мерили и са установили, че Иванчо и деда му Иванчо си владеят точно толкова, колкото имат по нотариален акт. Значи установили са го, написано е. Написано е, така е написано. Иванчо владее 1400 квадратни метра. Това е Иванчо, това е имота. Не моя, следващия оттатък. Владее. А кой е вашия? Значи той е в който сме в момента. Е вашия имот. Да. Моя наследствено от дяда ми. Така. Наследствено от дядо ви. Да. Който съдът не го е коментиран, според Значи, не вас. говорим ли кой го коментира и кой не е. За вас не е, за мен не. Значи за вас той имот не е мой, аз казвам условно, че е мой. Не за мен. Добре, по силата на влязло в сила. За мен не е за мен. Добре, по силата на влязло в сила За за мен не. решение, това нещо не е мое, но аз го владея. Заработи по Така. закон. Добре, да е хубаво, да го им този Да. закон. Ето казваме го. Толкова. Другия имот. Владее 1958 квадратни метра. Ама там аз го превод това за вас, не за мен, аз го знам на изуст. Този има нотариален акт. За мен ли го правите? Да, за вас. Това го има Благодаря. нотариален акт за Аз 1866. съжалявам, но ако в момента гледаме гражданско дело, да ми го третирате това. Не, аз изказвам мнението, искам да ме Чудесно, чуете. слушам ви го до момента, Той има това мнение. 1500 квадратни метра. Така. Общо, като ги съберем, са 3366. Говорим за двата, нали? За двата по нотариален акт. По вещо лице, както го измерили, владеят 3358, нали с някакви 8 метра разлика, които така На Изус сте го научили. Да, до 10 години го знам, всички на Изус го знам. Значи, те владеят точно толкова, колко си имат по нотариален акт. Освен това, още едно нещо. Тия три условни имота, значи, А вие 9... кое владеете в момента? Аз владея това, което остана от баща ми и от дядо ми. Значи, затова ви казвам, тия три имота, затова ви казвам, че тая дълба е условна. Парцел 9 е 1500 квадратни метра. Парцел, кой е другия? 12. 1866. Парцел, кой е другия? 13.
Той колко е? 2205. Събираме ги общо и получаваме 1, 6, 10, 15, 55. Общия имот на дедо ми е 64,98. Излиза още един декар излишен. Затова казвам, че това не е делено. Това е фалшиво нещо, измислено. Значи, е фалшиво. Ами ето това нещо е нереално. Площта на дедо ми е 6 декара и половина, а като съберем нотариалните акти, получаваме 5 декара и половина. Къде? Значи 1 декар липсва, аз съм завладел още 700. Обяснете ми го това нещо, аз това искам да ви обясня. Как да го направя това нещо? Ще ви кажа. Значи покажете ми този Ще ви кажа как да го направя. парцел стария, преди да се раздели, какво му е площта. Да ви го покажем. Ще дадете на места в технически Не да го дадем, какво ви го покажете, те ще ме изгонят по принцип да знаят. Кой ще ви изгони? Ето той е. Къде ще ви... Аз ви говоря в общината, в технически отдел, как да ви изгони? Аз там, то няма да пусне тук, ще сложи бариера накрая и няма да ме пусне. Не. Вие не знам защо сте останали с такова впечатление, че Не, никой какво впечатление? никъде не ви Ето, бе. обръща внимание и така нататък. Не, бе, Което ето не вие. е така. А какво е това? реално. Значи? Ето, трите нотариални акта са 5,5, а той двора е 6,5. Как да кажете ми на кой да вярвам? Ето, дайте ми да дедо ми скицата, размерния лист, технически, как се казва този лист? Пише 6 декара и половина и пише на Говорим името... по партида отпреди. Няма партида отпред. Значи преди да почне да се дели още, пише 6 декара 498 квадратни метра на Мито Цонов, от който дедо ми е купил имота на честна дума. И е живел и си е отгледал децата и е умрял. С чест. Нали ви ми обяснихте, слушай, че това цялото е наследство от дядо ви. Ако твърдите, че има някъде 1000 квадратни метра, които така или иначе не фигурират и нямат доказателства като законови такива в общината, това трябва да правите нова дълба. Което така или иначе не е направено. Дълба не е правена, казвам ви, 4-то дело за дълба вода и те ми го спират. 4-то дело, този имот не е разделен, затова ви казвам, на каква база, покажете ми на каква база е направено от тия парцели. На каква база? На база на кои натурални акти? Аз ще ви покажа предишната скица, която няма носа. Иванчо, Чичо ми Ганчо и деда му Иванчо, двамата са подали молба, този имот на дядо ми да се раздели на базата на два нотариални акта. Значи, вие като сте... Тук са 3. Тук са 3. Значи, които фигурират. Слушайте ме внимателно. Нали? Парцела е един Да. на дядо ми. Да. Те си вадат два нотариални акта. Значи той е баща ми. Бил го е прода. един. Сега са 3. И сега е един. Сега не са... Добре, за вас са 3, за мен е един. Аз ви казвам историята. Един парцел е. Един парцел. Баща ми продава на той една част, той си вади нотариален акт. Той не знам как си вади нотариален акт, става два нотариални акта. Няма как, няма значение, не коментираме. Двамата отиват и казват, искаме да разделим този имот на 3 части. Така. И на една скица, друга, която аз имам, вече те я скриха, но аз за съжаление текно я извадих преди това, пише, написана тая скица и пише по план, еди колко си, по проект, еди колко си. И отдолу се подписали двамата, които искат. Обаче собственика на имота е дядо ми. Освен това има още двама сина живи, това е 64-та година, с заповед 940 или 340 от 64-та на Врачански, Добре, какъв беше няма смисъл съвет за благоустройство и не знам какво си. Кое е чудесното? Със сигурност Така. е така. Сега дайте да видим кои 200 да му върна, като няма значение. Кои 200, като аз съм му завладел 400. Няма значение метъра, като има Вие значение. реално нямате със сила на присъда нещо, че реално сте собственик на нещо. Това се опитвам да ви обясня. Ама това не значи, че Това съм са вашите откраднал думи. нещо. Добре, Вярно е. добре, дайте ми неговия нотариален акт. Значи неговия е за 1500, той каза, че е 2200. Това какво е? Не, това няма никакво значение. Как да не? Това... Я бре, Не, ето ги моите няма. 690. Къде са вашите 600? Ми ето от 1500 до 2200. Ама с какво ги декларира? Ами той с какво го декларира? Ма той го е декларирал където е било необходимо, разбираш ли? Чакай. Декларирал го е пред съда. Разбираш ли ме? Аз като ти казах, ти ми и ти Кошаревски свидетели чакай, да се ама, извадиш чакай, бе, като чакай, бе. най-после Ма не е да въпрос говорим. Добре, бе, ама Ма какво то е? сигурно- Значи